подкрепата на нашия Господ, днес ние ще насочим своето внимание към книгата Първо царе, 9 глава, от 1 до 10 стих. Повтарям, Първо царе, 9 глава, от 1 до 10 стих. Имаше един силен и храбър човек от Вениамин на име Кис, син на Авиил, син на Серор, син на Вехорат, син на Афия, вениаминец. Той имаше син на име Саул, отборен и много красив. Между израелтяните нямаше човек по-красив от него. От рамената си и нагоре беше по-висок от целия народ. Веднъж ослиците или магариците на Сауловия баща се загубиха. Затова Кис каза на сина си Саул: вземи сега със себе си един от слугите и върви да търсиш ослиците. И така той премина през Ефремовата хълмиста земя, премина и през земята Салиса, но не ги намери. После мина през земята Саалим, но и там ги нямаше. Отидаха и в Вениаминовата земя, но не ги намериха. А когато стигнаха в земята Суф, Саул каза на слугата, който беше с него: нека да се върнем. Да не би баща ми да престане да мисли за ослиците и да започне да се тревожи за нас. А слугата отговори: ето в този град има един Божий човек, който е на почет. Всичко, което казва, непременно се изпълнява, избъдва. Нека да идем там, дано той да може да ни каже нещо за това, заради което пътуваме. Саул каза на слугата си: но ако отидем, какво да занесем на човека? Хлябът в съдовете ни се свърши, нямаме подарък. Какво да занесем на Божия човек? Какво имаме? Слугата пак отговори на Саул: ето в ръката ми има 4 сребърен сикъл, който ще дам на Божия човек, за да ни покаже пътя. Миналото в Израел, когато някой отиваше да се допита до Бога, казваше така: елате да идем при ясновидеца, защото онзи, който се нарича пророк, се наричаше преди ясновидец. Тогава Саул каза на слугата си: добре казваш, нека отидем. И така отидоха в града, където беше Божия човек, на мен на Божието Слово. Боже, вярваме, че сега, когато разлистваме страниците на Свещеното Писание, Ти отново ще бъдеш този, който ще ни даваш Твоята божествена мъдрост. Отново ще насочваш нашите мисли, ума ни, о Боже, върху Божиите неща, за да можем, Господи, да растем в Тебе, да израстваме в Теб, за да можем, Боже Господи, да проумяваме каква е Твоята воля за нас. И като я разбираме, да я изпълняваме, така, щото да бъдем благословени от Теб и да служим за благословение. В името на Исус се молим. Амин. Ние знаем, че народа на Израел тръгва чрез своя родоначалник Авраам. След това бяха роби в Египет, но Бог ги водеше, защитаваше, поддържаше, снабдяваше. Ние знаем как Бог отвори за тях Червеното море, как ги преведе по сухо. Моисей беше лидер на Израел под властта и авторитета на Бога. След неговата смърт Бог издигна Исус Навиев. Той пое лидерската позиция. А след смъртта на Исус Навиев Бог назначи съдии, които освобождаваха израелтяните от игото на съседните народи и от враговете. И водиха израелтяните в покорство на Господа. И Самуил, пророка Самуил беше един от тези съдии. Всъщност, пророк Самуил беше последния съдия. В Първо царе 8 глава ние виждаме, че пророк Самуил достига до дълбока старост.
и накрая е бил вече много немощен. Той е бил неспособен да изпълнява задълженията си. Затова Самуил назначава двамата си сина, Йоил и Авия, да вземат неговото място. Но Библията ни казва, че неговите синове, Йоил и Авия, не са били посветени на Бога като Самуил. Те са били хора егоистични, сребролюбиви, взимали подкупи, изопачавали правдата, изопачавали правосъдието. Така че хората се уморили от този вид ръководство на съдии и решили, че най-добре е дошло времето, когато съдиите вече да бъдат преустановени и вместо съдии да ръководят и управляват Израел, да си имат земен цар, като другите народи, които са около тях в хананската земя. И така, Първо царе, 8 глава, стихове 4 и 5. Тогава всички израилеви старейшини се събраха, дойдоха при Самуил в Рама и му казаха: ето, ти остаря, синовете ти не ходят в твоите пътища. Постави ни цар, който да ни съди, както е при всички останали народи. Израел имаше пророци, имаше свещеници, имаше и съдии. Но нямаха цар. Защо? Защото Бог беше техният цар. Затова нямаха цар. Бог беше техният цар. Но ето, че те не бяха доволни от Божия план. Не бяха доволни от Божия план, затова искаха да си въведат свой собствен план. Жалко е, как понякога ние хората си мислим, че знаем повече от Бога. Особено, ако в Божия план има допускане на болка и на страдание, или пък, ако Божия план не е според желаната от нас посока. И ето в нашия случай, тук, в Първо царе, 8 глава, израелтяните смятаха, че техният план е по-добър. Те смятаха, че вече е минало времето на пророците и на съдиите. Дошло е времето те да имат цар. Израел искаше цар, който да управлява над тях, както другите народи. А пророк Самуил, когато чу това, много се огорчи. Много се наскърби. Той изобщо не беше доволен от тяхната молба. Нека да видим Първо царе, 8 глава, стихове 7 и 8. Даже от стих 6. Обаче Самуил не одобри предложението им: дай ни цар, който да ни съди. И Самуил се помоли на Господа, а Господ каза на Самуил: послушай гласа на народа за всичко, което ти казват, защото не отхвърляха теб. Отхвърляха мен, за да не царувам над тях. Според всички дела, които са вършили от деня, когато съм ги извел от Египет, чак до днес, като са ме изоставили и са служили на други богове, както постъпваха с мен, така постъпват и с тебе. Когато пророк Самуил чува гласа народен, не искат вече пророци, не искат вече съдии, искат вече цар, земен цар, който да ги управлява, той го приема много лично. Той го приема много лично. Чувства се отхвърлен. Отхвърлен от израелтяните, отхвърлен от неговото служение. Но ето Божия отговор дойде и каза на Самуил: Самуиле, народа ни отхвърляха теб. Те отхвърляха мен, за да не царувам аз на тях или над тях. Самуиле, не става въпрос за тебе, става въпрос за мен. И сега, когато някой ни отхвърли, ние като хора веднага казваме: щом този ни отхвърля, и ние го отхвърляме. И Бог можеше да каже така: те вече не ме искат за цар. Искат си свой земен цар. Тогава и аз ги отхвърлям.
Ще ги затрия. Няма да се занимавам с тях. Няма да бъдат вече народ. Да, Бог можеше да го направи, но не го направи. Вместо това ние виждаме отново Божията милост към народа му. И в 9 стих на 1 царе, 8 глава, Бог говори на пророк Самуил: сега проче послушай гласа им, обаче тържествено протестирай пред тях и им покажи да знаят предварително как ще постъпва царя, който ще царува над тях. Нека да знаят последиците, защото те нямат никаква представа какво е това да имат земен цар. Те нямаха никаква представа. Те само чуваха, че другите народи имат цар, земен цар, и искаха да бъдат като тях. И за огромно съжаление, в Израел от теокрация премина в монархия. От теокрация, директно Божие управление, преминаха в царско управление. Но Бог казва: нека те да знаят какво царя ще им прави. И така, 1 царе 8 глава, от 10 до 12 стих ще четем. И така, Самуил каза всичките господни думи на народа, който искаше цар от него. Каза още: така ще постъпва царят, който ще се възцари над вас. Ще взема синовете ви и ще ги определя за своите колесници, за да му бъдат конници и за да тичат пред колесниците му. Ще ги назначава за хилядници и за петдесятници. Не за 50 вярващи, не. Тук става въпрос за военен строй. Ще ги поставя да работят на земята му, на царската земя, да жънат жътвата му, да правят военните му оръжия и прибори за колесниците му. Наистина ли искате земен цар? Бог продължава. 13 стих. Ще взема и дъщерите ви да варят миро, да готвят и месец хляб. Ще взема по-добрите ви ниви, лозя, маслини и ще ги дава на слугите си. Ще взема и десятък от посевите и лозята ви и ще го дава на внусите си и на слугите си. Ще взема слугите ви, слугините ви, по-добрите момчета и ослите ви и ще ги използва за свои работи. Ще взема десятък от стадата ви и вие ще му бъдете слуги. И в онзи ден ще протестирате поради царя, който сте си избрали. Но Господ няма да послуша. Ето Бог им показа какво означава да имат земен цар. Показа им какви са последиците от това да имат земен цар. И им каза: наистина ли искате земен цар? Наистина ли знаете какво искате? И ще дойде време, когато поради вашия земен цар, вие ще скърбите, ще тъжите и ще викате към мен за справедливост. Но тогава, стих 18, Бог казва: аз няма да послушам. Вие си поискахте земен цар. Ето ви земен цар. Аз няма да послушам. Не, че Бог ще ги изостави, не, че Бог ще ги заличи и те повече няма да бъдат никога народ, но те ще трябва да поемат последствията на своят избор. Затова, че отхвърляха теокрацията, Божието управление и избраха монархия, царско управление. Продължаваме с стихове 19 и 20 на 1 царе 8 глава. Народът обаче не искаше да послуша Самуиловия глас и каза: изобщо не слушат последиците. Изобщо Бог им каза. И ти казват: не, нека си имаме цар над нас, за да бъдем и ние, както всички други народи. Нашия цар да ни съди, да ни предвожда, да воюва в боевете ни. Израелтяни, до сега нямаше ли кой да ви предвожда и да воюва в боевете ви? Кой водеше вашите битки? Не беше ли Бог Йехова? Не беше ли Бог Йехова Рой, който е Господ пастира?
Не беше ли Бог Йехова Рафа, който е Господ, който изцелява? Не беше ли Бог Йехова Ире, Господ, който промисля? Не беше ли Бог Йехова Ниси, Господ наше знаме? Не беше ли Бог Йехова Шалом, Господ на мир? Не беше ли Бог Ел Шадай, което означава Бог на планините или Бог всемогъщ? Не беше ли Бог Ел Олам, което означава вечния Бог? До сега кой ви водише в тези боеве и битки? Не бях ли аз, казва Господ? И сега искате да имате земен цар, който да ви води? Ми добре. Самуиле, спри да скърбиш. Те не отхвърлиха теб. Те отхвърлиха мен. Първо Царе 8 глава, стихове 21 и 22. И Самуил, като изслуша всичките думи на людите, каза ги в ушите на Господа. И Господ каза на Самуил: Самуиле, послушай гласа им. Постави им цар. Тогава Самуил каза на израилевите мъже: идете всеки в града си, земен цар ще има. Идете си. Бог ще приеме молбата ви и ще ви даде земен цар. Израелтяните смятаха, че знаят по-добре от Бога, кое е най-доброто за тях. Израелтяните смятаха, че знаят по-добре от Бога, кое е най-доброто за тях. А ние смятаме ли, че знаем повече от Бог онова, което е най-добро за нас? Дали го смятаме? Може би всички сме се поддавали в това, в по-малка или по-голяма степен. И особено това личи, когато ние искаме от Бога нещо конкретно. И когато не получим от Бога нещо, което сме поискали конкретно, тогава казваме: ние знаем по-добре от Теб, Боже. Защо не ни даде това, което поискахме? Защо не ни даде това, което пожелахме? Само че ние не знаем бъдещето. Ние не знаем последиците на това, което сме или на това, което искаме. А Бог ги знае. И ето случай с израелтяните. Те си мислеха, че знаят по-добре от Бога. Край! Вече не искаме пророци и съдии. Искаме си земен цар, както другите народи и както другите нации. И понеже Бог се показа снизходителен, макар че това не беше неговото най-добро за тях, но понеже толкова много го искат и ги предупреди за последиците, ето ви земен цар. Нали го искате? Ето ви земен цар. Така че в 9 глава ние виждаме процеса за Израилевия земен цар, който вече е в подготовка. Първо Царе 9 глава, нека да четем от 3 до 5 стих. Не, първия, втория. Първо Царе 9 глава, първия и втория стих. Имаше един силен и храбър от Вениамин човек на име Кис, син на Авиил, син на Серор, син на Вехорат, син на Афия, вениаминец. Той имаше син на име Саул, напет, отбран и много красив. Между израелтяните нямаше човек по-красив от него. От рамената си и нагоре беше по-висок от целият народ. И така, някой си човек на име Кис, който е бил от племето на Вениамин. Името Кис означава могъщ човек, човек на властта. Вероятно този Кис е бил земевладелец, богат, заможен и влиятелен човек. А неговият син Саул бил хубав, бил красив, но за разлика от Давид бил добре сложен, висок, широкоплещест. Саул е бил най-красивия и най-снажния. И когато хората го погледнат, понеже Библията казва, че хората гледат на лице, нали? Когато хората го погледнат, веднага казват: ей, това е! Ей го нашия лидер! Ей го нашия цар! Сега това не го пише, но спекулирам, но може би Исаул се е казвал, като гледа, че е красив, че като гледа, че е едър и че е висок, цяла глава над всички,
Кой е като мене? Аз съм мистер Израел. От 3 до 5 стих. Веднъж ослиците на Сауловия баща си загубиха. Затова Кис на сина си, каза на сина си Саул: вземи сега със себе си един от слугите и върви да търсиш ослиците. И така, той премина през Ефремовата хълмиста земя, премина и през земята Салиса, но не ги намери. После мина през земята Саалим, но и там ги нямаше. Отидаха във Вениаминовата земя, но и там не ги намериха. И когато стигнаха земята Суф, Саул каза на слугата, който беше с него: нека да се върнем, да не би баща ми да престане да мисли за ослиците и да започне да се тревожи за нас. И така, този богат, заможен човек, влиятелен, е изгубил няколко магарета. Не е било трудно за магарета да се изгубят, защото те не са имали онези огради, които имаме ние днес. И магарета не могат да намерят пътя към дома. Така Кис изпраща своя син Саул и един слуга да ги потърсят, да ги намерят и да ги върнат обратно. Трябва да знаем, че магаретата за онова време са били много ценни. Те са били нашите днескашни товарни камиони. Така че някой... Затова Кис изпраща Саул, изпраща един слуга да отидат да търсят тези магарета. Саул решава, след като няколко дни търсят магаретата, но не могат да ги намерят, да се върнат у дома, макар и с празни ръце. И тогава слугата на Саул казва: знаеш ли, на това място, в този град, има Божий човек, има един пророк. Нека да отидем и да попитаме него. Може би пък той ще знае къде са тези магарета. Може би той наистина ще може да ни помогне да ги намерим. Много мъдро решение, много мъдро предложение, защото тези двама души, Саул и неговия слуга, чието име не се знае, от търсене на тези магарета вече са уморени, изтощени. Но те могат да отидат при един Божий човек, за да им помогне. Въпросът е, че ако те знаеха и бяха убедени в Божието помазание и благословение в пророк Самуил, така и така са там, можеха да отидат веднага при него. Но те не го направиха. Продължиха със своите си човешки усилия да търсят изгубените магарета. И когато вече най-накрая, изтощени, уморени, виждат, че не могат да се справят с тази задача, най-накрая решават да отидат при Самуил и да потърсят помощ от Самуил. И аз искам да забележим нещо. Слугата казва на Саул: нека да отидем при пророк Самуил. Слугата казва на Саул. Саул не знае нищо за Самуил. За мен това е озадачаващо. Явно Саул не се интересува от духовните неща. Но не постъпваме ли много често и ние по подобен начин? По-човешки правим нещата и когато се изморим, изтощим от опити, най-накрая решаваме да се обърнем към Бога. И истината е, че ако сме поставили Бог на първо място в нашия живот, наистина ще се спестим много стрес и много безпокойство. И сега, нека да видим какво става в стих 15. Първо царе казва следното: а Господ беше открил на Самуил един ден преди да дойде Саула, като му беше казал, стих 16, утре по това време ще изпратя при теб един човек от Вениаминовата земя, него да помажеш за цар над народа ми Израел. Той ще избави народа ми от филистимците. Аз погледнах благосклонно, друг превод казва снизходително към народа си, понеже техният вик
стигна до мене. Когато Саул и неговия слуга влизат в Суфа, търсейки пророка, Самуил го вижда. И когато го вижда, Бог му казва, ето това е човека, за който ти предупредих и за който ти говорих. И когато Саул отива при Самуил, понеже се виждат в града, го пита, знаеш ли къде живее пророкът? Самуил отговаря, аз съм човека, когото търсиш. И сега, днес ти ще бъдеш мой гост на моята трапеза. Днес ти ще едеш с мен и утре ще ти кажа всичко, което трябва да знаеш. Представяш ли си някой да те срещне и да ти каже, днес ще ми бъдеш гост, а утре ще ти кажа всичко, което трябва да знаеш. И след това добавя, а колкото до онези магарите, които търсите, те са вече намерени. Но не се притеснявай за магаретата, защото ти имаш по-голяма цел да си тук. Защото ти си тук и търсиш няколко магарета, но Бог има нещо друго предвид, което ще промени живота ти. Ти търсиш магарета, а Бог търси цар. Много хора, за съжаление, търсят, образно казано, магарета, вместо да вършат Божията воля. Защо търсиш магарета? Твърде много християни преследват, образно казано, магарета в този свят, вместо да се посветят на Бога, вместо да служат на Бога. Те търсят магарета, както днес е модерно да се казва, преследвам мечтите си. Преследват своите егоистични желания, преследват нещата от този свят, преследват магарета. Без да се замислят за Божия цел, без да се замислят за Божия план, за техния живот, преследват магарета. Но Бог има план. Той има цел. Той иска ти да имаш Неговото благоволение. Той иска да бъдеш благословен и да служиш за благословение. Бог ще изпълни Неговия план, когато ти се откажеш да търсиш, образно казано, магарета в този свят. И така пророк Самуил казва на Саула: утре ще ти кажа всичко, което трябва да знаеш. И между другото, не се тревожи за тези магарета, които търсиш. Те са намерени. За тях вече се полагат грижи. Спокойно. Ела с мен, на 19 стих казва, на високото място. Тоест, това е един издигнат хълм край града, където са се събирали и са пренасяли жертви на Бога. Ела с мен на високото място, там да отидем и заедно да се поклоним на Бога. Остави ги тези магарета, те са намерени. Ти ела с мен, да отидем на хълма, на издигнатия хълм и да се поклоним на това високо място на Господа. И това високо място символизира мястото на посвещение и поклонение в нашия живот. Мястото на поклонение и посвещение. Това е мястото, което Бог иска ние да бъдем. Това е мястото, което Бог иска ние да заемем в нашия живот и да се отдръпнем от това да преследваме магарета в този свят. Може би ти си много заед да гониш твоите егоистични желания. Да гониш магарета в този свят, образно казано. Може би е време да престанеш. Може би ти цениш онова, което много се котира и почита в този свят. Но може би е време да престанеш. И да бъдеш Божий поклонник. А да отидеш на високото, на високия хълм, там, където е мястото на поклонение и посвещение пред Бога. Пророк Самуил каза на Саул: магаретата нямат абсолютно никакво значение. Спри да се тревожиш за тези магарета. Ела с мен да се поклоним на Бога. Ела с мен да извършим Божията воля. И това е, което Бог
иска от нас. Да пребъдваме в Него, да се приближаваме към Него. Той знае, Бог знае. Когато ние се откажем да преследваме магарета в този свят, Бог знае как да разкрива нещата, които има за нас. Но не изцяло наведнъж. Той няма да го направи изцяло наведнъж. Но Той го прави стъпка по стъпка и крачка по крачка. Савел. Савел нямаше абсолютно никакво намерение да става християнин и да тръгва по Христовия път. Ние знаем. Той гонеше църквата, той преследваше църквата, той залавяше християните, само че Бог имаше план и го срещна по пътя към Дамаск. Ето друг пример. Саул. Саул. Той нямаше никакви други намерения, освен да търси изгубените магарета на своя баща, но Бог имаше план. И така стана, че поради изгубените магарета и поради това, че той отиде да ги търси, Саул се срещна с Самуил, отиде на това високо място, за да се поклони на Бога. И след като се поклони на Бога, Самуил му каза: аз ще ти изявя какво е Божието Слово и това, което ти трябва да знаеш. Нека сега да чуем стихове 26 и 27 на Първо царе, 9 глава. А на сутринта станаха рано, около зазоряване. Самуил повика Саул на покрива на къщата и му каза. На покрива на къщата, защото там всъщност тези покриви са били прави, не нашите триъгълни, и там са имали така наречените веранди. И му каза: стани да те изпратя. Саул стана и двамата излязаха вън, той и Самуил. А като слизаха към града, към края на града, Самуил каза на Саул: заповядай на слугата си да мине пред нас. И той мина. А ти спри за малко, за да ти известя Божието Слово, за да ти известя Божията воля. Ако искаш да чуеш Божието Слово, ако искаш да знаеш Божията воля, спри да гониш магарета, качи се на високия хълм, заеми мястото на поклонник, заеми мястото на Христов ученик. Да, може да се тревожиш за твоите проблеми, за товара, за парите, за работата, за сметките, за здравето, за семейните проблеми, за хората, които искат да те бутнат в ямата. Но знай, че Бог има последната дума в твоя живот. Амин! Бог има план, Бог има цел, Бог има намерение. И щом ти се държиш за Бога, щом ние се държим за Бога, Бог непременно ще се прослави в нашия живот. Дойде времето. Когато пророк Самуил каза: отпрати слугата си, нека да отиде напреде. Трябва да останем само двамата. Аз и ти. И тогава Самуил, Първо царе 10 глава, стих 1, извади съд с миро и го изля на главата му. Целуна го и каза: не те ли е помазал Господ за цар над наследството си? Като си тръгнеш днес от мен, ще срещнеш двама човека близо до гроба на Рахил в Вениаминовата земя и Селса. Те ще ти кажат: намериха се ослиците, които ти отиде да търсиш, а баща ти престана да се грижи за ослиците и много се скърби, и много скърби за вас, като си казва: какво ли стана с сина ми? Самуил каза на Саул: знам, че ти имаш тежест. Тежест за изгубените магарета, за това, че баща ти е притеснен и за това, че ти се забави и има толкова много работа да се върши. Но Сауле, ти избра добрата част. Вчера можеше веднага да си тръгнеш. Но когато аз ти предложих, преди да ти известя каквото и да е, да отидем на хълма, на високия хълм, да се поклоним първо на Бога, след това да дойдеш в моя дом, на моята трапеза да ми бъдеш гост и чак на сутринта аз да ти известя Божието Слово, ти реши да останеш. Ти можеш да си тръгнеш.
Може да си кажеш, защо да си губя времето? Баща ми се тревожи за мен. Баща ми се тревожи за магаретата. Баща ми има работа, която трябва някой да го подкрепи. Защо да си губя времето? Но ти остана. Саул избра по-добрата част. Саул избра по-добрия дял. Той можеше да си тръгне. Той можеше да каже, аз съм зает, аз съм ангажиран. Той можеше да каже, трябва да мисля за баща ми и така нататък. Но в крайна сметка той избра по-добрия дял и остана. И в Лука 10:42 Исус Христос каза на Мария, едно е потребно и ти избра добрата част. Защото Марта беше толкова ангажирана с житейските неща, че започна да осъжда Мария за това, че тя слуша поучението на Господа Исуса. Но тя избра добрата част. Ето Саул, той избра добрата част. Той можеше да си тръгне. Той можеше да каже, няма да си губя повече времето. Но остана. Така че въпросът е, за кое повече сме загрижени? Да. Днеска въпросът е, за кое повече сме загрижени? За духовното или за материалното? За земното или за небесното? За краткотрайното или за вечното? Не случайно Исус Христос казва в Матея 6:33, търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще се прибави. От разочарования. Нека да си спомним, че в този момент, когато Саул можеше да си тръгне, защото беше загрижен за баща си, за работа, за магаретата, той все пак избра добрата част. И той остана при пророк Самуил. И те отидоха заедно на хълма, за да се поклонят на Бога, да принесат своите жертви. След това отиде на неговата трапеза и след това на сутринта прие Божието Слово. Не случайно Давид казва в Псалом 27, стих 14, чакай Господа. Чакай Господа, дързай, нека се укрепи сърцето ти. Да, чакай Господа. Може би преследваш мечти. Може би преследваш егоистични желания. И искаш да ги намериш, искаш да ги откриеш, искаш да бъдеш почетен. Искаш света да те гледа и да казва, ти си успешен. Ти си левен, ти си красив, ти си хубав. Но не е най-важното. Не е най-важното да бъдат тези магарета намерени. Това не е най-важното. Не е най-важното да получим промисъл на нашите нужди. Не е най-важното да получим разрешение на нашите проблеми. Има нещо, което е далеч по-важно. И това е да бъдем готови да извършим Божията воля на тази земя. Бог да ни благослови. За съжаление, има християни, които твърде много гледат на това да си намерят магаретата. Твърде много гледат на земните, на материалните, на кратковременните неща. Твърде много гледат на това да имат успехи, да имат постижения, да имат придобивки, според светските стандарти, хората да ги гледат и да им се възхищават. Но пренебрегват най-важното. Да бъдат на високия хълм. Да се покланят на Бога. Да общуват с Бога, да търсят Бога, да се приближават към Бога, да служат на Бога, да предоставят живота си жертва жива, свята, благоугодна на Бога като духовно служение. И накрая искам да забележа, че от обстоятелствата, в които попадна Саул, и в това как Бог доведе до изпълнение на Божия план в неговия живот, ние можем да заключим,
че в каквито и обстоятелства да се намираме, дори и да са магарешки, Бог ще ги използва, за да ни насочи към следващият етап от Божия план за нашия живот. Бог да ни благослови. Святи Боже, много е лесно, Господи, в времето, в което живеем, в света, в който живеем, да гоним магарите. Много е лесно да гоним постижение, да гоним слава, да гоним цели, о Боже, за да може после хората да очакваме да ни гледат и да казват колко са успешни. Но това са магарета пред Теб. Защото има неща, които са далеч по-важни. А това е, Боже Господи, животът ни да бъде на Тебе, о Боже. Животът ни да бъде посветен на Тебе, в служение на Тебе, о Боже Господи. Това да бъдем готови, о Боже Господи, да жертваме за слава на името Ти, да жертваме от нашето време, усилия, енергия, да бъдем готови, о Боже Господи, с дарбите, талантите и нещата, които си ни дал, да Ти служим, Боже Господи. Защото всичко на този свят и на тази земя, всичко е преходно, Боже. Но само Ти си вечния. Нека да вземем мястото, о Боже Господи, на хора, които не търсят магарета, а които търсят да се покланят в дух и в истина, каквито и обстоятелства Ти да позволиш да ни поставиш и Ти да решиш да ни поставиш. Нека да знаем, че Ти можеш да ги използваш, Господи, за да продължаваш да вършиш Твоята воля в нашия живот. Новите неща, които Ти искаш да направиш в живота ни. Защото наистина, Боже, когато ние сме с Тебе, един край всъщност е едно ново начало. Молим се, Боже, нека тези Твои думи да останат в нас. И нека, о Боже Господи, когато дойде това време, да ни ги припомняш, о Боже, за да можем да бъдем не забравливи слушатели, а дятелни изпълнители. В името на Исус се молим. Амин.